аз съм Венци и днес отново снимаме на Clash Royale. Дигнах 757 купи, малко поиграх и изчаках, не отварях Golden Chest-а и сега ще видим какво ми се е падало, да рода е нещо интересно. Мини ПК, добре. Отворим фри честовете, два фри честа имаме. О, отлично. Прекрасно. Така, два диаманта. О, и бомб тауър. Добре. Така, да видим сега. Апгрейдваме мини ПК-то. Така, милиони имахме, но те ще ги сложим на това, мисля. Така, да. И така, да започнем да играем една игра. Първата игра, да видим какво ще стане. На арена втора съм. Скоро 800 купи, ще сме на арена трета. Така, сега ще видим. Така. Ето, пичи, 6 левел. Аз съм трети, това не е честно. Да, той е супер нечестно просто. Ако го бия направо. Какво става? Отказва ли се нещо? Първа игра, първа победа. Това пич се отказа. Ми видя първото комбо. Няма шанс да ми го спре. Така, сега. Първа игра, първа победа. Сега ще видим втората игра. Скоро ще стигам и на Майнкрафт, защото от един ден не съм снимал. И да. Днеска пак може да снимаме на Майнкрафт. Това е 4-ти левел. Окей. Той ми пусна преди, обаче аз съм му пусна миньони сега. Дам да свърша добра работа. И да, добре. Сваляме колата на половината кръв. Това е лошо. Така. Само да не бие топи, че е лошо. Как принц. Давай. Половината кръв му свалихме. На нашите по-малко да е. Това не е честно. Не. О, добре. Пусна гигант. Пуснеме. О, не. Значи и то ми бутна едната кола. Лошо. Не. Ма то много бавно ми пускат героите. То само пуска много бързо героите. Ми свалиха на половината кола. Той е много добър, бе, хора. То май ще загубиме тук, обаче. Усещам. Не. Никакви шансове няма просто. Не, може пък и да имаме. Нищо не се знае. Давайте поне едната кола да му бутнеме. Поне едната. Давайте, yes. Бутнахме му едната кола гигант. Бързо.
Бързо, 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 бързо. Не, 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 не. Оф, леле. Втора игра. Получихме загуба. Ще видим сега третата игра. 776 купи. Я, какви са вече нещата? Охо, това е яко. Това. Скелетената армия. Трета игра. Да видиме. Така. То пич мисля, че се прецакаства там. Ето скелетената армия. Това е много лошо. Ще му бутнем една такова обаче. Чао. Или една такова. О, не! Как? Как бе? Изчакайте малко тук. Се оправим малко с тия. Давай. Умира му една такова. Yes. Пускаме бързо принц. Уау, какво е това? За първ път виждам такова. Миньон седи на скелетената армия. Обаче Уича е тука. Размаше с тук Уича. Ще бъде ли победа това? Сега ще разберем. Така, сега ще изчакам малко. Да го подмамим от тук да тръгне. Добре. Давайте, нека си бие там срещу гиганта. Да един свали малко. Обаче то ще се прецака там. Право. Давай. О, май ще ми бутне една такова обаче. Да, бутне ми една такова. Ма това много пуска миньони, бе. Такива, да. С миньони. Много ги пуска нещо. Дайте малко така. Значи той какъв е, бе? Провали ми само атаките. Обаче тук май го бутаме вече. И да, разбихме го. Трета игра. Пак победа. Вече имаме 2 победи и 1 загуба. И хора, трета арена. Само ще се молим да не падаме от трета арена, защото много лесно, като много пъти загубваме, падаме. Пак на втора арена, дано само това да не се случва. Това обича 5 левел, аз съм трети. Ще видим какво ще направим. Значи той, как тук сега ще го пусне, бе. Сега ще пусна миньоните. Добре. Добре, малко хелт може би ще му вземе. Половината хелт, но то не е малко изобщо даже. То почти му бутахме кулата. Даже. На това Barbarians хъта лошото е, че е много скъп. Принц ми пусна тоя. Стига да е. Давайте, убийте го, не трябва да стига до кулата. Убийте го, убийте го. Yes, добре. Така. Не. Няма къде да ходиш.
Миньони. Давайте. Вакирата му е рип, май да. Дай поне един удар да удари. Ес, бутна му едната кула. Няма да му вземе половината хил, само с този уич. ПК-то също преди къв шанс. Сега ще го пуснем това тук. Валкира, давай. Убий го. Не, как? Не, убийте принца. Така. Добре. Принц е убит. Обаче той ми бутна на такова. Това е лошо. Не трябваше да ми бута. Пуснем принца, от там пусна валкирата. Обаче не се предава. Принц срещу принц. Но аз че него беше бие, защото аз го пуснах по-рано моя. Давай 60 секунди. Не. Давайте бързо. Е така фаербол. То точно в тях. Бам. Yes. Ужас. Браво. Не. Не ще пусна тук сега. Така. О, не. Той не трябва да ни бута. Не. Убийте го. Добре. Той е много герой пуска нещо. Герой пуска той, бе. Дай, убийте принца. Убийте му принца. Хайде. Хора, той ни разбива направо. Как пускат? Аз сега ще запускам на там. Защото мога. Сега ще запускам и аз така, като него. Сега тук май го разбиваме обаче. Ето тук май е рип. Равенство. Никой не можа да спечели. Нито аз, нито той. Равенство. Така. Хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. И абонирайте се, харесайте и чао.